Нека да си поговорим за Юпитър в Овен. Юпитър в Овен... всичко се вижда в позитивна светлина. Това е хем много хубаво, хем негативно качество на тези хора. Тъй като Юпитър в Овен хората, когато всичко се вижда в позитивна светлина, всичко може да се постигне, всичко може да... да се направи, нали, sky is the limit, небето е границата, че абсолютно те могат да постигнат абсолютно всичко. Това може да е много позитивно. Това са хора, които имат изключителен състезателен характер. Хора, които трябва да бъдат първи, са иноватори, те са винаги пионерите в нещо. Това са хората, които измислят нови идеи. Много от тях могат да бъдат дори изобретатели. Нали, смисъл тази дума, която вече не използваме в днешния си живот. Но това са хората, които дори в самото си обкръжение са първите. Юпитер в Овен са хората, които обикновено не могат да траят някой да бъде над тях и да им казва какво да правят. Те са хората, които първи имат собствен бизнес, нали, първи в семейството, в приятелския си кръг, първи са отишли да учат висше образование, първи, примерно, са достигнали някаква стълбичка в обществото. Обикновено е свързана с това, че те са си собствения шеф. Дали ще бъдат, дали ще бъде собствен бизнес, или ще станат професори, нали, че в университета няма да има някой над тях. Дали ще бъде да имат свободна професия, така че те сами да определят какво се случва. Но тази нужда да правят нещата самостоятелно и независимо, но много пъти в живота им се оказва, че те не са много добри в това да се партнират, да имат партньори. Не само романтични, но и бизнес партньори. Юпитер в Овен хората предпочитат, по-лесно им е, защото могат сами да отговарят за себе си. Те знаят, че могат да разчитат сами на себе си и искат и предпочитат това да бъде очевадно. и те знаят, че могат да разчитат само на себе си и не обичат да бъдат в партньорство с други хора. Но тази нужда да правят нещата самостоятелно означава, че те понякога могат да се затрудняват с това да бъдат в партньорство. Особено в бизнес партньорство им е много трудно да разчитат на другия човек, че другия човек няма да ги предсака, че могат да вярват на другия човек, могат да започнат партньорство и нещо да се обърка и да се наложи да бъдат самостоятелно в бизнеса или в каквото и да е. В личните си романтични взаимоотношения отнема им време да повярват, че няма да бъдат предсакани в романтичен смисъл. Да могат да разпределят отговорностите, задълженията и да оставят другия човек да си живее живота, не да висят на врата на другия и да му казват какво да прави, защото не му вярват да го свършат. Както примерно моята баба и предполагам на повечето хора, бабите може би са били така, че когато сме били малки са ни казали примерно нарежи хляба. И ние започваме като малки да режем хляба и те идват. Не го правиш правилно, ти го взимат от ръцете. Нали? Това обикновено е или нашата майка, или нашата баба, която няма търпението да изчака детето да направи както трябва нещата, нали? Както трябва. Не го правиш както трябва, не го правиш по най-добрия начин. Това е Юпитер в Овен в взаимоотношенията си, в партньорствата си. Те не вярват, не дават времето на другия човек да се научи. Те могат да го направят, те знаят, че могат да го направят много по-бързо, много по-добре от хората. Това е един от много големите уроци на Юпитер в Овен. Да оставят другия човек, партньора, да може да се усъвършенства в собственото си време, със собственото си темп. Партньорствата също така са много трудни за Юпитер в Овен. Просто много по-лесно, много по-късметлийски им идва, много по-естествено им идва просто да бъдат сами. Много по-бързо могат да си свършат нещата, много по-добре, отколкото да губят време да бъдат в партньорство. Нещо друго, което е много силно развито при Юпитер в Овен е, че те трябва да бъдат в лидерска позиция. Говорихме за това, че те трябва да правят и искат да бъдат самостоятелни и независими, но е съвсем различно от това, че те трябва да бъдат в лидерска позиция. Не достатъчно те да бъдат самостоятелни. Те трябва да бъдат лидери. И те имат много лидерски качества самите тях. Те имат много, много кураж. Това е нещо, което
всички позиции на Овен, но особено Юпитер в Овен, тъй като Юпитер разширява всичко, което докосне. Така че качествата на Овни, които Юпитер докосва, са много разширени. Нуждата им за самостоятелност, нуждата им за това да бъдат първи, нуждата им от състезателност, от това, че всичко може да се постигне, този хъс, тази нахъсаност, тази енергия и този кураж. И чувството им за предизвикателство. Те много обичат предизвикателства, те обичат да преодоляват сами предизвикателства, те много обичат да поставят другите в предизвикателни ситуации и те не възприемат предизвикателствата като нещо лошо. Те се вълнуват от това. Това означава, че те могат да покажат от какво са направени, как се казва. И те имат огромна доза ентусиазъм. Това е нещо, което е много очевадно при хората с Юпитер в Овен, че те обичат живота и те възприемат всичко, все едно го виждат за първи път, все едно го преживяват за първи път. Юпитер в Овен хората са ентусиазирани за много малки неща и могат да бъдат ентусиазирани. И нещо много важно, че Юпитер в Овен използва ентусиазма си като оръдие, като инструмент, чрез който да запали и другите хора и да ги ентусиазира за нещо. Емоциите, импулсивността на Юпитер в Овен, енергията, заряда, който те носят, не е просто за самите тях. Тази енергия е за да ентусиазират и да запалят и другите хора. Много често Юпитер в Овен, както казахме, са иноватори и първенци в нещо, но това са хората, на които другите подражават, това са хората, които другите уважават. Защото те са постигнали първи нещо, те са показали на света, показали са на всички, че това може да бъде, това е постижимо, те са предизвикали себе си, са успели да да достигнат нещо, което хората не са очаквали, че може да бъде достижимо. Юпитер в Овен искат резултати веднага, сега. И след малко ще поговорим за негативните черти на Юпитер в Овен, но тази нужда да бъдат първи, този състезателен характер и желанието да видят резултати сега веднага е много очевидно при тях. Негативните качества на Юпитер в Овен са всъщност разширените негативни качества на Овен. Това, че те са изключително нетърпеливи. Изключително нетърпеливи. Както казахме, те изискват резултати сега веднага. Много често те биха били късметли в това да бъдат в спорта, в всякакви състезателни инициативи, просто защото там веднага може да се види резултата. Юпитер в Овен нямат постоянство. Това може да бъде и позитивно, и негативно. Говорили сме много преди за позициите на Овен, където те запават нещо и това е искрата, но се затрудняват в тази рутина и постоянство, за да поддържат огъня да гори. Това не е тяхната силна страна. И всъщност, едно от негативните неща, освен огромната им нетърпеливост, те не могат да изчакат неща. И заради това те трябва да работят и да живеят живота си, за да не се разочароват самите те. Да живеят по такъв начин, по който те да бъдат щастливи с резултати веднага. Те да видят, че могат да вкарат невероятния си ентусиазъм и огромната си енергия, огромния си кураж, огромната си състезателна енергия, чистата си душа, ентусиазма, абсолютно всичко да го вкарат в нещо и то да даде резултат сега веднага. Те не могат да изчакат, нямат това търпение, нямат постоянство да изчакат нещо да порасне и да се разшири, да се превърне в нещо. Това не е силната им страна. Така че, за да не се разочароват, просто най-лесно би било да се насочат към професии, към живот, в който те да виждат веднага резултати. Ето защо и много от тях, ако не са спортисти, ако не са в състезателни инициативи, се занимават със спорт като хоби, защото им е необходимо те да виждат резултати сега веднага. За Юпитер в Овен много по-лесно е чисто физически да отидеш на фитнес и да видиш след една година резултатите или дори след 2 месеца да видиш резултатите, отколкото
да работиш с постоянство и с упоритост години след години след години и да не виждаш резултати. Това е убийствено за Юпитер в Овен. Нещо друго, което е негативно качество, е тяхната огромна нахъсаност. Те, както казахме, не възприемат предизвикателствата като нещо негативно, но и те също така не губят време да бъдат негативни, да бъдат депресивни за нещо. Техните неуспехи, техните провали просто ги нахъсват и ако Юпитер в Овен хората изглеждат тъжни, то просто им трябва малко време да процеснат това нещо. Няма да останат в това състояние много време, просто защото те възприемат живота като даденост, като нещо, което не бива да се хаби. Защо ти би си хабил времето да бъдеш нещастен и при положение, че можеш да станеш и да направиш нещо от себе си? Тяхната нахъсаност не винаги е негативно качество, но е негативно, когато те предпочитат да се опитат да намерят начин и да изкарат пари по най-бързия начин, без да мислят дали е законно или не. Негативно е, когато те, примерно, не си търсят постоянна работа, а търсят някакви бързи схеми, с които да изкарат пари или да станат известни или нещо да се случи. Или по бързия начин. Тяхната нахъсаност ги кара и тяхното нетърпение ги кара да търсят нещата по най-бързия начин да се случат. Не винаги в живота се случва по този начин. В този случай тяхната нахъсаност може да бъде негативно качество. Друго негативно качество е, че те са недипломатични. Това е нещо, което Юпитер в Овен притежава по много. Позитивното качество е, че те са много откровени. Те са честни с абсолютно всички без значение. Негативното е от това, че те са много откровени, че те са недипломатични. Те не осъзнават, не им пука къде се намират, с кого разговарят, в каква ситуация, в каква обстановка го казват, как може да се почувства другия човек. В много случаи те искат да кажат нещо, просто защото те искат да го кажат. Много често няма цетка от тук до тук и просто много бързо се случват нещата. Около тях обикновено са хора, които нямат, са окей с това, че те са недипломатични, но и са хора, които могат да издържат на супер откровенност. Не всички могат да издържат на хора, които са много-много откровени. А Юпитер в Овен са изключително откровени. До болка. До... Ако питаш Юпитер в Овен дебела ли съм, те ще ти кажат истината. Така че не ги питай неща, които ти не искаш да знаеш. Не бъди около тях и не се обиждай, ако те ти кажат истината. Юпитер в Овен не могат да схванат, защо хората се обиждат на истината. Нали? Това са факти. Как можеш да се обидиш на фактите? И те казват истината и очакват истината в отговор. Като обратна връзка. Така че те възприемат като обида, като унижение, ако ги лъжеш. Това за тях е едно от най-не нещата, като правиш. И едно от другите негативни качества на Юпитер в Овен е, че те мислят, че винаги са прави. Овен като първи знак, като бебето на зодиака, могат да бъдат много егоистични, да виждат нещата от собствената си камбанария. Както казахме, имат проблеми с партньорствата и с това да се поставят на място на другия и с това да мислят за околните. Това не винаги е лошо. Лошото е когато бъде в много голяма крайност. Защото Юпитер в Овен могат да възприемат, че те са единствено прави, те знаят най-добре, никой друг няма право на мнение, никой друг няма право да живее живота си, както те смятат, че трябва, аз трябва да им кажа, защото моят начин е най-добър. И всъщност, или изобщо да не мислят за другите, да бъдат толкова егоистични, че просто да смятат, да, как се казва, да спасят собствения си, нали, собствените си дупе, и да мислят само за себе си, което също може да бъде другата крайност на Юпитер в Овен. Благодаря ви, че бяхте с мен. Продължаваме с Юпитер в Телец.